Велико Търново – градът, символ на българската държавност и култура. 14-18 май 2020 година. Световна купа по фолклор Велико Търново – България. И петото издание на конкурса ще даде среща на изявени вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 категории, 2 възрастови групи и по 3 критерия. Качество и сложност, визия и сценично поведение. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се участници. Заповядайте! Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 16-то издание на фестивала ще се проведе от 17 до 22 юни 2020 година в Царево и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди участници от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции. Заповядайте! Mm-hmm.